Днес ще газираме най-исканата напитка. Можеш ли да познаеш коя е, но първо екипирахме се и сме ви взели с вкусна кактус. Наливаме си до маркировката. На мен ми е интересно да го пробвам. Вкусна Стърче. Да. И нека започваме. Сега ще го газираме. Мисля да го газираме 3 пъти. Честа е твоя. I am under the water. Please help me. Here too much raining. Извършват се някакви процеси вътре в тази машина. Дали ще гръмне? Раз, два, три. Искам да кажа, че това всичкото е влезнало в машината. Мисля, че е по-добре от всичко друго, което сме пробвали. Добре. Между другото, по-добре газирано. Този експеримент беше успешен. Чакаме следващото предизвикателство в коментарите.